Здравейте! Стигнахме до един дълго очакван или по-скоро въобще не очакван момент. Та е нареченото Software 3.0 и това е момента, в който правим последния апдейт върху цялостната концепция за софтуерния университет, цялостната образователна програма, идея и така нататък, която разбира се засяга както съществуващите студенти, които са в, да ги наречем условно първо и второ ниво, така и новите, които сега от май месец ще бъдат в новото първо ниво. Защо се стигна до всичко това? Ами заради много причини, но основно заради проблеми в сегашната система, а именно, че много голяма част от хората им е трудно и не се справят. Това е основната причина. Второто е желанието ни да предложим повече специалности. В момента никой не опитва да си Sharp или искате да учите Java или PHP, нали? Всички са на .NET и долу-горе около .NET и JavaScript се въртят нещата. Сега в новата програма има 4 специалности. .NET Developer, Java Developer, PHP Developer и JavaScript Developer. Това е бекенда на JavaScript. Така, говорихме си много с фирмите. И това, което установихме от фирмите, е, че топ 4 специалностите, които се търсят в България, говоря за България не е супер, защото ви предстои основно в България да почвате работа, е, това са, може би, на първо място C-Sharp, на второ Java, на трето PHP, на четвърто JavaScript, сега спорно е, нали? Но долу-горе нещо такова е картинката. На пето е C++, колкото и да ви е странно, не е Android и iOS. И Android и iOS са малко по-назад. Така, световен мащаб не е така, там, например, Python е много по-нависоки позиции и така нататък, но нас не интересува тук. Изследването го правихме на базата на, мисля, че около 800 обяви за работа, плюс директно запитване до около 100 фирми. Така че е доста адекватно и каквото да четете по интернет, ако искате, вярвайте на тях, но много хора правят статистика от сорта. Колко пъти думичката JavaScript се среща в JOS.bg, което е грешно, защото думичката JavaScript има в обявите за JavaScript. Така. И така, затова стигнахме до цялата история. Знаете, че мисията на Software от самото му създаване е да дава общо взето професия и работа на хиляди млади хора. До голяма степен успяваме да го направим, но виждаме проблеми. Единият основен проблем беше, че като че ли стълбичката на учене много рязко се скача нагоре, нали? Така, в смисъл, че да кажем, че курсът по обектно ориентирано програмиране за дозина изглеждаше прекалено сложен или прекалено голям обем материя за прекалено кратко време, спрямо това, на което беше преди. Така, основите на програмирането, където учихме до цикли, беше веднъж седмично, по-бавно темпо и веднъж стана три пъти по-бързо и на всичкото отгоре, нали, имаше и някакви други трудности. Това сме го отразили много в новата програма. И накратко програмата става по-дълга, което няма как да намалим трудността без да стане по-дълга. Нали, никой не си го и представя. Нещо, което за 2 месеца не може да научите, какво може да правим? Правим го 4 месеца, нали, за да го научите. Нещо цяло. Едното е, че става по-дълга, второто е, че става по-гъвкава, т.е. вече може да избирате измежду специалности, измежду различни разклонения в даден момент. Третото хубаво нещо е, че за хората, които нямат чак толкова големи програмистски възможности, има какво да правят. В момента, който не се вземе изпита, ние му казваме или повтаря и чао, и долу горе, това са двата варианта. Сега има трети вариант, ела да ставаш сайт джей и да учиш WordPress, примерно. Или, да, което може би за хората в залата няма да е най-интересен вариант, но е вариант да направиш нещо. А всъщност, от 2000 на месец, които приемаме, защото последния випуск на Новомарц бяха 1834 души, нали, всъщност 10% стават наши студенти и другите 90. Трябва да предложим нещо. Така, всичко това са нещата, които до някъде до момента предлагахме. Работа, учене онлайн, университети, партньори, няма да ги повтарям, защото вие ги знаете. И безплатен старт всеки месец. Общо след тия неща ги запазваме. Единствено, че програмата става между 1 и 3 години. Имаме кратка програма и дълга програма, простичко казано. Кратката програма е за хората, които са извънредно способни. Абе,
тия, които имат само шестици още за сега. Те могат да карат кратката програма и наистина за една година да започнат работа. Дългата програма е между 2 и 3 години, сега ще ви я покажа. Специализираните курсове остават, те отново ще дават кредити. Другата промяна ще е в кредитната система, защото до момента кредитната система не отразява това, какво си научил, и всъщност с тройка и с шестица взимаш една кредити. От сега нататък няма да е така. Вашите кредити се запазват, които ги имат в момента, но за новите курсове има промяна и всъщност броя кредити ще отразява доколко ви сте готови да почнете работа. Някакво число. Колко по-високо е числото, толкова по-биха възели на работа фирма, което е свързано с това колко сте учили и колко сте научили. Ако сте учили много и сте изкарвали тройки, ще имате ниски кредити. Ако сте учили малко и имате шестици, пак няма за много ниски. Ако сте учили много и сте с кои оценки, ще стигнете. Сега ще го покажа нарисувано. Да. Въвеждат се от реално от курсовете, които следват от тук нататък. Два вида сертификати и дипломи. Сертификатите са от оценка на 5 и се дължат за всички курсове, включително вътрешните. Тоест, ако вземете обектно ориентирано програмиране, ще ви дадем сертификат, ако имате над 5, включително и публично връчване и на хартия и така нататък. Защо го правим? Защото не е съвсем честно хората, които са отвънка, нали, на курс по Arduino да имат сертификат, а хората, които са вътре, които полагат не по-малко усилия, даже в 3K, шоу 5, да е по-добре на курс по Arduino, да нямат, нали, и да имат накрая диплома, евентуално, ако изтрада. Това е една промяна, която е на наша полза само. Тоест, давам ви повече, отколкото до момента. Второто е, че дипломата, въпросната, която беше преди 130 кредита, се запазва само, че има 4 вида диплом, защото има 4 вида специалности. Което наподобява и други учебни заведения, където, нали, ти си избираш, аз ще уча преводител 4 години и ще взема диплома за счетоводител. Или ще уча за, примерно, маркетинг и ще взема диплома за маркетинг след 4 години. Обаче някои професии се оказват, че са по-лесни от други или по-малко обем знания изискват. Например, просто ще казвам от PHP Web Developer се става по-лесно, отколкото Java Enterprise разработчик и затова са различен брой кредити. И така, за старта на работа няма никаква промяна, общо взето, или по-скоро има промяна. До момента Softoni се ангажираше да търси работа и предполагам на някои от вас сме им звъняли по телефоните, може би и не веднъж, да ги свързваме с фирми и така нататък. Ангажирахме се за хората, които имаха среден успех над теб. Това почти се запазва, само че е базирано вече на кредити, а не на оценки. Защо? Защото кредита е обем учене по качество на учене ти дава кредит. Тоест, един курс ти дава примерно между 2 и 6 кредита, зависимост от това с това оценка си го дава. И всъщност високи кредити означава, че си учил голямо количество и си изкарва хубави резултати. Или си учил с ниско резултати огромно количество. Например, 60 курса с тройка ще докарат колкото нормалната програма с оценки над 5. И пак да кажа, концепцията ни за кредити е едно число, което долу-горе приблизително измерва колко сте готови да почнете работа. И имаме формула. Това беше една от целите и става много лесно. Аз се боря за повече кредити, защото тогава ще мога почна работа. Изключение има всякакви. Нали? Има хора с добър резултат, които са пълне и отиват на интервю и имат откази. Защото тя и казва, аз ще поработя малко, тя и прибрат ми фонда. Нали? Няма как да взема. И не отива и казва, искам 3000 лева начална заплата, също няма как да взема. Но в общия случай, имате ли кредити, ние като Softoni ще се ангажираме да ви търсим работа. Което знаете, че в момента беше малко уклончено. Хем търсим работа на хората, защото искаме. Хем слабите не искаме да ги пращаме на интервю, защото фирмите, като им пратим един път слаб, втори път не искат изобщо никакви кандидати. На ваше място, нали, на наше място, какво ще направите? Ще подбирате внимателно кого да пратите. Нали? Което пък създава концепцията на това, това не е честно, фешно, предложиха работа, пък на Гошо не е. Нали? Базирано е на резултати в момента,
ще бъде базирано на резултати и напред, но ще има по-ясни правила. Така, и ето какво се получава в новата програма. Първият курс е всъщност го разбиваме на два. И единият е кодинг за начинаещи, който е тотално ново направено. Жалко, че не имате презент, защото наистина курсът е много упростен и много готов. Направен само с практика, няма проверка на домашни, всичко е в джаджа, в клас, поне 60% е писане на код. Това е за начинаещи сега, да. Някои минаха нас като ментори. А, супер, някои минаха като ментори. Работи ли всъщност тази система? По-добре от старата. Доста им пречи, не знаят нищо е давно. Добре. Това е всъщност темата, която ще бъде в петък. Но може би трябва да ръгнем по-нарано. Добре, а нека не се отклоняваме, че има сел един час. Така. След това ще има програмин бейси, което е втората част. Има междинен изпит. Там ще има още малко промени. Но общо взето, пак след цикли стои, ще бъде приемния изпит, както е долу-горе в момента. И всичките по-сложни неща, като приема колекции, масиви, списъци, обекти и подобни, ще бъдат след това. Те ще бъдат в една софтуерна технологии. Това е наречения Orientation Model. Защо го въвеждаме? Въвеждаме го по две причини. Едната е за да направим по-ниско стъпалото, по-плавно стъпалото, от началното ниво, където сте веднъж в седмично, до сегашното професионалните нива, където сте били хората от залата, където е три пъти в седмично, нали? А това по средата ще е два пъти в седмично. Така, т.е. имате 4 месеца адаптация от бавното темпо на бързото темпо. Първо. Второ, след 4 месеца писане на код, ви сте вече по-добри, отколкото с 4 месеца по-малко, нали така? В смисъл, ако някой програмира от 2 месеца, е едно, ако програмира от 6 месеца, е друго. И освен това, ви тук ще сте пипали малко ОП и ще ви е много по-лесно ОП, да кажем, като курс. Защото щете или щете, ще работите с обекти, макар и в много-много начален етап. Така, там ще случи 4 неща в ориентационен модул. Защо го наричаме ориентационен? Ами защото той го ориентира коя професия да изберете. За да изберете информирана професия, ви трябва да опитате. Все едно, да ти кажат, избери измежду следните марки коли. Куан Чун, Гон Джунг и Вон Дунг. И трите като са китайски, коя ще избереш? Нямаш информация, ти не можеш да избереш. Обаче, ако ти дадат да ги покараш по един месец, много добре ще си избереш. Нали? Също се получава и тук хората, при вас не беше проблем, или поне до сегашния момент, ако някой ще смене професията, говоря, защото ви имате само една професия и долу-горе пътя ви е ясен. Тук нататък обаче пътя има много разклонение. Защото имаме 4 различни професии. На всичкото отгоре някой може да реши да взема повече от една и става съвсем интересно. И има много последователности, в които може да вземете професиите, защото те състоят модули. В момента, в който вземете модули да знаете професия, вие научавате. Има общи, например, JavaScript-а, всички трябва да учат, защото на всички обяви за работа се изиска. Примерно, за PHP обаче не трябва да учите обектно ориентирано програмиране с C-Sharp. Тя, които учат Java, няма да учат повече C-Sharp. Ако миниш на Java, OOP-то ти е с Java, качественият код ти е с Java, базата данни са с Java, Web и пъти е с Java. Всичко ти е, минаваш на Java. Въпроси е. 4 месеца, всеки един по един месец. Въпросът е дали всеки един е ориентирал още по един месец. В този модул няма да има изпити. Ще има само един изпит на края и тимворци. Защо е направено така? Ами направено, защото ние искаме да стресираме и да спълваме хората. Целта е да се ориентираш. Тоест, това, че ти тук не си научил PHP, е окей. Защото ти може станеш джавар. Нали? Няма логика да скъсаме на PHP и да не продължиш. Затова идеята е, че накрая ще има един изпит на това модул, който е на език по избор. Един вид, което е най-ново да кефи. Което е готино и ще бъде с фимуар проект. Това е ориентационният модул. Неговата задача е първо да видим програмното ниво въобще като цяло. Второ да ме ориентира долу-горе къде попадате, защото ви иска да сте виждали само конзолката. Нали? В един момент ми говорят за Apache Web Server и за ORM технология, за Entity Framework и за още 6 неща.
да се ориентирате, че тези неща съществуват и всеки да за себе си да разбере кое е най-много кефи, защото това е строго индивидуално. Има хора от PHP-тови кефи, обичат да мажат или да правят творби, да им е гъвкаво, да им е скриптово, да нямат дебагер. Има хора, които харесват пък да кажем Java, защото е много тежко и 6 секунди пари сървъра. Има хора, които харесват .NET, защото пък било силно типизирано, ама той 6 секунди пари. Да не го хвалим толкова. Така, имаше въпрос, че тук. Въпросът към Java-та дали ще има нещо за Android. В един от модулите ще има нещо за Android. Но няма да е много задълбочено. Това, което планираме, отделен изборен курс по Android. След 2 години най-накрая успехме да намерим нещо. Аз съм пробвал 6 човека до сега. Тия, които ми харесаха, нямат време. Тия, които имат време, ми харесат. Това е причината до момента да няма Android курс. Ние не правим компромис с качеството и стараем се да сме на ниво. Да, ще има отделен курс за Android, който ще е много сериозен. Една от най-добрите фирми за мобайл в България, която прави примерно банкиранията на големи банки. Сериозни. Един апликейшън има 10 милиона ли дало на нещо такова. Както пак много се отклоним. Така, след ориентационния модул, който е препоръчителен, не е задължителен, ще има професионална квалификация. И ето ги специалностите. Между другото, това са кредитите. Но това са максималния брой кредити. Тоест, ако тук имате добри оценки, над 5, взимате 9 кредити. Ако имате тройки, взимате 1/3 и останалото пропорционално. Това е идеята, пак да кажем. Кредитите съответстват на това колко сте научили и колко сте готови да почнете работа. Сега, знаете, че всяко измерване е нали, приблизително, но все пак нали, между 20 и 200 ще има чувствителна рана. Пак е въпрос. Само при пълни частици ли се взимат пълните? Само въпрос, не, от 5 нагоре. И то от оценка 5, нали? Смисъл, което е, ще се вземат пълния брой кредити. Ако имаш примерно 4,80, ще вземеш 90% от кредитите. Така, сега за професиите. Тук са JavaScript и PHP и тук са C-Sharp и Java. Нека да ги обясня. Всяка професия има 3 компонента. Това са модули. Всяка такова нещо е модул по 4 месеца, в което има средно 3 курса. По някои модули може да има и друг брой курса. Така, JS Core плюс Web Basics е приблизително сегашния фронтенд. Малко да ви го преведа на български. Сегашният бекенд е приблизително ето това плюс това. Казвам приблизително, защото сега е било 6 месеца, а в този формат е 8 месеца. Сегашният KPK и OOP Fundamentals е приблизително пък това. Сега ще кажете как нали, някои ги свиваме, някои ги разширяваме и просто пренаредили сме курсовете. Много лени. Почти същото е. Тоест, вие сте учили това една голяма част. Сега ще предлага същото с езика Java. Почти едно към едно ще бъде, но с езика Java, защото някой иска да стане джавари, което е хубава професия, гледайки обявите и търсенето. Да не говорим, че най-високите заплати са. Java е рекордьор по заплати. Факт. Това е положението. Така. И какво долу горе представлява? Да тръгнем от най-левия, това е JavaScript. Имате JS Core, което е JavaScript основи, след това там обектно ориентираните парадигми, ако може така ги наречем, модули подобни и Single Page Application-ите, само че не с Framework Angular, ами с... там дето се уча Ajax, сега учите, нали така, някой от вас. Ajax с бекенд в клауда и си правиш някои приложения. Така, това се казва JavaScript Applications. В Minstack ще има това е наречено Minstack. Node.js, серверното Java програмиране, Express, Angular и MongoDB. Това е Min. Търси се, не чак толкова, но може да се намерите работа с това. Web Basics, това е HTML курса, плюс още един курс WordPress, който е правен за сайтове. Това са от лесните. Вижте, някои модули
с различен цвят. Сега тези Web Basics и да кажем IT Basics и Embedded и Mobile, те са отлесните и затова дадат отделят кредита. Те са два пъти седмично, но са лесни. Материалът е лесни. Сега всеки, който е се явял на изпит по HTML, знае, че ще го вземе. Трябва да е много, нали, от ония 5%, които трябва. Трудно да не го вземеш, защото е лесна материята. Така, някой... Значи, броя кредити са спрямо продължителността, т.е. колко часа е обучението, и спрямо това колко е трудно. Просто някои неща са по-трудни. Например, алгоритмите като продължителност са долу-горе колкото Web Basics, колкото HTML, като брой часове е по-трудна материята и затова даваме повече кредити. Пак да кажа, че кредитите долу-горе съответстват на това колко добър програмист е и колко сте близо започване на работа. Така, тук линията за започване на работа за тези професии е 70 кредита. Тоест, стигнете ли 70 кредита, ние от софтуни се ангажираме да ви помагаме, ако искате, разбира се, може да не искате, да ви търсим работа. И почваме да опращаме по интервюта. Много хора от залата знаят, че ще го правим това нещо, но в момента го правим за хората с успех над 5 средно. Някой звъня ли да се го? Има няколко човека. Е, значи има хора след 5. Да. Това ще го правим и за другите. Пак да ви кажа, не искаме да намерим работа на всички. Обаче, като пратим някой тройка джера на интервю и те като ни теглят една майна фирмите и казват, що ми губите времето, моля, пращайте ми свестни кандидати само и никакво да направим. Няма какво да направим. Тройка означава, че ти си учил, но не си научил. Имаш дори документ за това, че не си го научил. Факт. Имаш документ за това, че нещо си чувал обаче. Има разлика между двойка и тройка. Така че целта на тези кредити е хората да им се изменят знанията числово. Знам, че това е неточно, винаги е неточно. След едно да кажеш колко си умен, ами IQ, нали? И не точно е, но хората с най-високо IQ не са най-успешните в живота. И така нататък. Та долу-горе това е, това са модули по 4 месеца, които има по 2 или 3 курса. Примерно на Embedded Mobile има курс Arduino, който е свет да управляваш с платката, там да пишеш на един простичък език и да управляваш хардър. От светване на лампички, въртене на торчета, отключване на електронни брави и такива истории. Mobile ще е Android. Android, където ще се правят начални неща. Неща от сорта на да дръпнеш курсовете на валутите, като въведеш 10 долара и даде фен. Толкова сложни приложения ще правим, не по-сложни, защото за това време няма можно. Това на начало ниво, но я запознаваме. Така, IT Basics е курс, който в момента го има. Той е едната му част е офис и мултимедийни приложения, т.е. там ще правите филмчета, ще правите презентации, ще правите прямо книга по наситни картинки и текстове и така нататък. И другата част е работа с мрежи, настройване на рутерчета, пускане на виртуални машини и такива неща, да, как да се оправиш от Linux, как да си инсталираш пакети, как да се ресетнеш от работа. Разни неща, които, гледайки хората тук, да не кажа 99% не ги знаят. Което обаче някои ще кажат, ами ние това не го знам, но не искаме да го уча. И мога да почна работа. Да, може да почнеш работа. Факт. И ние затова сме ударили чертата за работа много по-горе. Тоест, имаме три вида курса. Едните са абсолютно фундаментални, те са ядрото на професията. Другите в средата са задължителните, а последните да кажем, че може и без тях да мините, но ние си ги изискваме за нашите си диплома. Както и в момента. Някои хора минаха без структурите от данни и алгоритми, работят си, взимат си парички, нали? Но по-добре да го знаете. Тоест, това е, не искам да го наричам optional, защото optional означава някакво направено. Факт, превеждам ли го. По някой ви каже, тая задача е пожелание, нали? 3% е правилно. Така че това са препоръчителни, силно препоръчителни курсове. И цялото нещо накрая, борбата е за нашата си диплома, не знам дали така да я наричаме, но, защото не е борбата на държавата, разбира се, диплома, но пък бизнеса
доста ще и се зарадва. И в момента това е 130 кредита, ако някой ги изкарал, знам, че има и такива. Не знам дали са в залата. Ами има си. Да, ма. Така, малко за C-Sharp и Java професията. C-Sharp и Java са направо огледални, буквално огледални. C-Sharp Fundamentals, това е модула, където е C-Sharp Advanced, KPK и OPEN, който, нали, сега се окарам вече всички. Сега ще има вариант на Java. Тоест, смеряме езика C-Sharp с Java, OPEN-то го учим в Java. И там е огромната разлика, е, че се пише имплемент вместо две точки. Нали? Има 5-6 други разлики. На Java е по-лесно, защото има по-малко неща. Някои неща просто ги дропваме, защото не съществуват в Java. Нали? Примерно паралелното програмиране с Async и Await и това. Така, на ниво бази данни, в единия случай се учи Entity Framework, SQL Server, основно, MySQL и други, но основно SQL Server, Entity Framework и Microsoft-ските неща. А в Deep Fundamentals модула на Java ще се учи JPA, Java Persistence API-то, Hibernate и съответно джавешките неща. Там може би някои компоненти от Spring Framework, които са за достъп до данни и подобни. JavaScript, той се е участник и в двете, но вижте как съм го написал, не е стопер да започнете работа. И всъщност действително е така. Ако не си някакъв голям JavaScript-ар, пак можеш да станеш Java програмист и да си ръчкаш по базата и да си правиш някакви неща, нали? Но ако отворите обявите за работа, ще видите, че поне там JavaScript, jQuery, някакви такива чувъркани из дома и викане на Ajax, това си го искат. Понякога не е стопер за започване на работа. Структура данни алгоритми го искат само по по-силните фирми. Прямо във VMware е основно по-скоро. Не ги интересува HTML, дали знаете, но трябва да знаете алгоритми. В SAP също, в други по-малки фирми, тя ги интересува да може да нацъкаш UI, да го шипнат на клиента. Така че там е друго. WebBasis, това е HTML и WordPress. Препоръчително, не мога да вас задължа. Но ако сте Web Developer, ви трябва на практика. Embedded и Mobile, пак не мога да вас задължа. Нали? Но отваря възможност да станете просто по-сериозни девелопери, защото един ден, рано или късно, ще се докоснете до поне едно-две. Нали, много рядко човек е web девелопер 20 години и за тия 20 години не сменя нещо. Най-вероятно ще превъртите 5-6 езика, технологии и платформи и така нататък. И тук дипломата идва на 170 кредита. Как ги смятаме? Мисля, че сумата беше 160 и нещо. И някакви допълнителни такива изборни. За започване на работа при C-Sharp и Java естината, че изискванията са по-големи. И докато един PHP програмист, никой няма да пита за юнит тестове, защото в PHP света се правят относително рядко. А един Java девелопер, ако не знае юнит тести, ще му се изсмеят на интервюто. И по тази причина тук още повече. Ако ще просто джавайте, трябва да знаят повече. Така, последователността на курсовете не е непременно това е. Последователността на курсовете може да е разбъркана, но е... Сега ще ви го покажа как се получава. Всъщност долу-горе така се получава. Ако сега да кажем май месец има това, от септември има това, от януари има това. Въпросът, какво правим до май? Ами, ето това. Защото то ви трябва така или иначе. Или това, или и двете. И те така са подредени, че да има винаги смислено нещо. Даже някои казаха, ама трябва ли да чакаме? Ами, нямаме дума чакане тук. В смисъл, имаме просто пренаредба измежду абсолютно критично задължителните и важните. И всъщност, ако трябва да съм честен, почването на работа ето тук. Но ако сте exceptional, ако сте човек, който изкарва по 500 точки на всички изпити тук, спокойно може да си почнете работа и по-рано. И това се е случило във време. Да. Ние, които сме си изкарали сега с едно шарфа на... Имам по два слайда за всеки. Може да си продължим като цяло? Сега ще ви покажа. Краткият отговор е да.
но може да се. Може да го няма точно в този момент и да трябва да въртиш през някой друг модул. Сега, ще кажете какво означава. Айде да правим от това. Всички тези курсове, вижте колко са, 2, 4, 6, 7, 8 курса, паралелно, като зали и тренери, не можем да ги направим едновременно. Първо. И второ, и няма и кой да ги напълни. Нещо по 10 човека. Така, затова ние правим всеки един от тия курсове минимум веднъж годината. А, всеки един от тия модули. Казвам минимум, защото някои ще се правят по-често. Например, Web Basics вероятно ще се прави по-често. Така, и сега айде първо за кредитите и след това имам слайд на точно какво да чака двата випуска. Нали? Така, имаме един майски випуск и един на септември и ноември. Нали? И за специално има за вас слайдове. Значи, за кредитната система концепцията е такава, че тройка дава една трета от кредита за курса. За тия курсове, които вече сте ги вземели и имате тройка, си запазвате колко сте се вземе. Няма да ви взимаме нещо, което си го имате. Нали? Некъде, да няма сърдити. Но тук нататък се смея. Така, тук има пример, че при 30-73 оценка на США полка получавате 5-19 кредита от общо 9. Тук долу-горе това е системата и така. Випуска септември и ноември 2015. Те до момента са карали. Какво сте карали? Карали сте Fundamentals, което е да, качество и така. OP, Team Work and Personal Skills. В момента довършвате тези знатове, Java Fundamentals и Team Work. И от май месец минават вече на 4 месечните модули. Какво по-конкретно ви очаква? Препоръчителното за вас е да вземете ето този модул ориентационния, който не сте го карали. И след това DB Fundamentals, ако изберете C-Sharp или Java професията, съответно то ще е с C-Sharp или Java. Ако изберете Java, какво ще се случи? Вие не сте карали Fundamentals на Java. Не. Всъщност, добре, да видим. Единият сценарий. Искате да ставате джавари. Тогава аз би ви препоръчал ето този модул. Да, до някъде се повтаря ООП, КПК и такива неща. Но първо, знам ви резултатите. Нямате 6-0-0 всички, така че препоръчвам на хората. И второ, смяна на езика. Ако смятате, че с сегашните резултати може да смените езика и да отидете напред едновременно, рискувам. Просто ви го казвам. И след това минавате от DB Fundamentals джавешкия или C-Sharpския вариант, което е от септември и след това Web. Тоест, излиза, че малко се удължава, но пък шанса да го завършите е много по-голям, защото става по-лесно, по-разсрочено времето. Нали, това беше основното оплакване, че не ми стига времето, много материал ми изсипвате на куп. Или бъркам. Най-често, не. Аз това, което чувам, най-често е много материал ми идва на куп. Нали, никой не каза, калпа ми са примерно преподавателите, не мога ми го обяснят, по-скоро казват, нали, не мога за това време може. Поне моето, от това, което съм вичал като анкети, като разговори с... Имаше фокус групи, имаше... Доста се потрудихме. Ние това го работим от ноември месец. Смятнете 4 месеца, 5 месеца вече го работим и го мислим как да го направим. От ноември месец сме почнали да събираме обратна връзка, правихме изследванията в фирмите. Януари месец решихме точно правим. Един месец подготвяхме цялото това нещо. В момента се работи усилено върху сайта, за да се отрази промяната. И от май месец ще влезе ефективно. Там, за хората, първо, ако някой реши да става PHP, примерно, какво следва? Ами, той следва тук да запише ориентационния модул, който е доста попътен вятър за PHP и JavaScript, защото там се учи HTML и малко JavaScript, което е добре. Защото ако ставате web developer, ви трябва. Нали?
Е, да, учат се и още няколко неща, които много добре ще ви мача да разберете всъщност. Аха, в Java е така, в C-Sharp е така, в PHP е така и има се ориентират на къде поемате. Так... Май има orientation модул и има нещо, което ви сте карали. Ето това C-Sharp Fundamentals или Java Fundamentals. Тия трите ги има едновременно май месец. Май месец обаче няма да има база данни. Базите данни ще бъдат септември, октомври, ноември, декември. Уеба ще бъде чак януари до година. Знам, че нали, най-големият проблем, който може да имате е, че някой се направи сметката, че завърши след 6 месеца, а така ние му предлагаме да завърши след малко по-вече. Аз друг минус не виждам, но това, това не е малко. Да? Може да сме няколко нива. Добре, ще ти отговоря. Какво се стои в момента, какво се стои от данни алгоритми, това не се въобще е по-късно? Втория въпрос е, да, ако вземете структурите от данни алгоритми успешно, ще получите кредитите за тях и ще ви се брои взето цялото ниво. На първия въпрос може да караме по няколко едновременно. Отговорът е, стиска ли ти? Краткият отговор е, да, може, но гледайки, че на повечето хора от вас им е трудно. Аз поне гледам оценките, гледам какво правите по изпитите, явно ми е трудно. Нали? И тук явно ни бъркаме, защото аз не мога твърде, че хората са глупа или мързеливи. Явно ни бъркаме, че ви си това твърде много да купим. Нали? Аз ви считам за нашите неща. Да. Лесен модул като Web Basics, който всъщност трябва да правите един проект на WordPress, който ако сте абе, читав човек за един уикенд, че го направиш. Еми да, в крайна сметка направиш един сайт на WordPress. Не е много сложно, нали? Въпреки, че има и някои неща да се получат как са, къде точно да пипнеш, нали? Така. И HTML го знаете, всъщност някой го знае, че не е трудно. Тези са два пъти седмично и те ще бъдат вторник и четвъртък. А тези от основните програма, ето такива, например, ще са понеделник, сряда, петък. И отговора, ако искаш да караш два едновременно, така конфигурация е възможна, чисто като часове. И вече дали ти стига 24 часа в ден е втория въпрос, на който трябва да се отговориш сама. Иначе тези зелените има по един от тях, т.е. това и това не са едновременно, така че не можеш да ги караш едновременно, защото не се предлагат като време едновременно, но е възможно ето това, например, и паралелно, като ти е много лесно, си изкараш уеба или някои от другите. Във времето как ще стои програмата? Нямам го на слайд, обаче дайте да ви го отворя, защото това е много, може би ви интересува. В драйва, е сега па нямам интернет ли ви малко. Кой век сме? Въпрос, че имаме? Да, ако искам да карам IT, съм примерно записан за C-Sharp в песата, мога ли да го карам? Така. Тези може да ги кара всеки. В смисъл, те са отворени за външни хора, които не са от софтуни. И няма dependence, т.е. няма независим един от друг. Може да се карат по всяко време. И те са, как да кажа, допълнителни, препоръчителни, нали? Както някои от вас биха записали при Arduino, защото просто им е интересно. Нали? Докато другите са по-скоро, абе, трябва да ги имаш. Би било проблем за една фирма, ако човек няма познания в тези области и е, да кажем, Java developer. Не знам какво става с интернета и нямам дори предположение, защото съм си конектнат към всичко. Освен да пробвам се закача към друга мрежа. Пробвайте с Skype, iPhone, NAS, SATUS. Спирай го. Сега се върза. Не, той май ми изглежда, че ми се е бъднал самия браузър, а? Ей, при мен не се казал. Примерно. Не, нямам интернет по някаква причина, ами в момента не мога да реагирам. Кой каза?
И какво беше? Никой да не се бери. Какво иска да ви покажа? Иска да ви покажа това, което е измислено по години. Добре, всъщност ай да минем и през другите и сега ще ви покажа и в графика. Какво? Значи, те, които са септември и ноември, те се казват Carly Fundamentals. Ако искат да продължат с .NET професията, ние им препоръчваме Orientation модула или някакви други модули да си изберат, или сега, ако някой пък толкова иска, може да се направи лятна почивка, защото това се получава май, юни или август, точно лятото. Нали? И след това е DB Fundamentals. До някъде, нали, се получава, аз чаках да почна базата данни, ама те са чак есента, ами така е, сори. Нямаме възможност да ги направим. Ако искате да смените професията, например, JavaScript или PHP, изкарайте Orientation-а и гледайте след това JavaScript Core-а и след това следващия семестър имаме вече PHP Fundamentals за PHP-арите или JavaScript Backend частта, Minstack-а за JavaScript. Ако искате да мените на Java, да смените професията и да отидете джавари, ето това е добър вариант за вас. Да мените още веднъж OOP, KPK и тази част, само ще извика Java. Хем ще научите наистина, защото оценка 4 не означава, че го знаете. Да не говорим, че има хора с 2,50. Хем ще научите и Java като език. Отзади имаме въпрос. Какво ще стане, ако вземем КПК втори път? Ами, първи вариант. Ако си доволен от стайл да е КПК като оценка, признавате се и почиваш, примерно. Ако не си доволен, бориш се за по-висока и съответно го взимаш с Java. Но близки са като материя, да. Да, ако имате отлични оценки, това означава, че ви тези двете общо взето ги знаете. Така че може би най-добрия вариант е или Orientation-а, или някои от другите, аз ще ги покажа кои са, но сега май всъщност ще тръгнат само тия трите. Така. И долу-горе това са, нали? Четири професии. За четирите има... Добре, да почнем с въпросите. Ама имам още един слайд за другите. Ако сте от тях, след малко. Въпроси? Това е цената. Цената на всички модули е 360 присъствено и 180 онлайн, което е долу-горе пропорционално сегашното. Нали сега? Моля? Гледали сме долу-горе като долу-горе да е еднакво сега. Някъде са два курса, не са три, някъде два пъти седмично, не е три. За по-лесно нали са на една причина, въпреки че едните са по-голям брой часове, да кажем. Така, отзади имаше. Има ли странични курсове? Въпросът ще има ли странични курсове? Отговорът е, всяка седмица започва нов курс. Само, че някои може и да не са ви точно любимите. Примерно, един от курсовете е фотография за лак. Как да снимаш за сайтове и всичко там. Работа с фотоапарати, обработка на изображения, бленди и т.н. Да. Какво случва с тия сертификатите? Който си е взел сертификат, си го взима. си го запазва или ти имаш предвид за минало време ли? Значи, ако в профа си имаш сертификат, обещам ти, че няма стрим. Ако това ти е въпрос. Ако нямаш, тук вече, нали, въпрос. Не, толкова нямаш. Нямаш. Няма по-бързо. Да. Смени ли Honorable Mention да има сертификат? Ами по-скоро за бъдеще. Стане малко. Ми от тук напред ще ги правим. Новите правила за новите курсове. Ай, някои такива по-зачукани детайли ще ги... Не, ако има добра логика, ще променим, но... Да, т.е. въпросът е, че ако се взема един и същи курс преди и сега,
с еднакъв изпит имаш различно нещо. Това ли е? Еми има логика, ами най-вероятно ще ги променим. Има логика. Трябва да го да обмислим, не съм готов за този въпрос, но много вероятно да успеем да го направим. Айде да ви покажа и другото и да почнем въпроси миксирано. За другите е малко по-така странна ситуацията, защото те са карали фронтен. Всъщност, вие сте карали JS Core от новите, нали така? Вие сте карали половината на това, плюс цялото това. Говорим за хората, които са карали фронтен, нали така? Сега дали сте ги взели, не знам, сигурно една част сте ги взели. Защото това е WordPress плюс HTML CSS, Web Basics, JS Core е точно трите курса по JavaScript. JS, какво беше? Basics, Fundamentals и Applications, какво беше? Така, и какво става с тях? Тя, които започнаха май 2019, ами сега могат да вземат Orientation модула. Ако искат да сменят към друга професия, евентуално да вземат пак някои от другите два, може и да не им хареса, но ако не знаят толпе, според мен е добра идея просто да го научат. Значи, не знам защо много хора го карат някакси на университетския принцип, а бе чакай тройка да е да мина. Това е окей, ако се борите за, не знам, пред мама етап да кажете, аз го завърших, минал това. Ако се борите за работа, не е окей. Ако се борите за работа в тройка, не е окей, не е достатъчно. Казваме го, защото си говоря постоянно с работодатели. Тъпото е до някъде, че Unity Fundamental се е чак септември. Но няма да ресурс да го правим още веднъж сега, защото като да правим него, ще трябва и Web да го правим още веднъж. И това е свързано с зали, с преподаватели, с изпити, с хори не. Така че, моята препоръка е Orientation модула, защото той ще направи първо по-добри програмисти, второ ще бутнете повече технологии, ще си разширите хромозора, и след това DB-то и Web-а ще го вземете много по-лесно. Защо ще го вземете по-лесно? И то от много всички нови студенти ще знаят тези, че през Orientation. Защото ви ще бутнете малко PHP MySQL, което е част от базата, ще сте виждали вече база, нали? Ще сте виждали вече Web, макар и на ниво да напиша 10, трябва да е събмит на една форма, и ще е много по-лесно. Ще сте учили малко Entity Framework и Java и някакви такива. Ако сте много топ хора, вие след това може да почнете работа. Но трябва да сте много топ. Тоест, ако се справите прекалено добре с Orientation, вие може би ще стигнете ниво да почнете работа. Така че това е най-препоръчителният път. Сега надявам се никой да не се чувства преуна думичка, защото наистина е промяна, която я стварваме така. Дали? Изведнъж. И така, със старата си класа, ако я щупите, няма я. Така. Давайте, казвайте. Ами вие старите ги имате. Сега тук с преходния период и 70-те кредита уж го смятахме долу-горе старите плюс новите долу-горе да съответстват на новото положение. Въпреки, че нали, кредити стройка и същите са различни, няма да ви ги преоразмеряваме старите според оценката. Това няма да го правим, защото ще има много недоволни. Наистина е малко... Старите ще станат ли от 8-9? Въпросът е старите от 8-9 да ще ставим това. Трябва да помислим. Тоест идеята е, ако има шестица да ти са... Това има логика. Честно да ви кажа, ще го помислим, но да има логика, ако някой има силна оценка, да вземем пълния брой кредити за курс в миналото. Може да караме коди, това мога да паря на стари кредити. Може ли да карате? Ами технически погледнато може. Не. Но то малко е... Знаеш какви са задачите? Чертането на фигурка на конзолата е от трудните задачи. Не, едната задача беше умножение на числа. С процент се учи се на тази задача.
момента сме до 130 кредита, но пак ще да. Въпросът е достой, значи зависи от специалността. От тук нататък, ако продължите C-Sharp специалността, ще трябва да го карате до 170. И наистина сте прави, че трябва да ви, ако имате висока оцелва, да ви дигнем, защото реално ви сте заслужили, съвсем честно, нали, не за, за 60 да кажем, а за 80. Добре, това, това остава при мен да го решим. Най-вероятно ще може да го направим, както и пред за сертификатите да пишем правилното нещо. Да. Не ви го препоръчвам, може, отговорът може, но не ви го препоръчвам, защото ако вие не знаете OpenTable от джавешкото, ако не сте свикнали с средата и нали, а приспешно на вас също може, да. Ще има Java Fundamentals, това е един вариант, for a variant orientation. И някой ще му пита, ако запишем и двете. Най-вероятно ще е възможно, и това е за топ хората, е много така благодатно не изглежда. Най-вероятно ще може и тогава какво ще направим. Еми ще има някаква значителна отстъпка от цената, защото нещо такова ще бъде. И освен това, сега някакви сигурно ще почнат да се изтарикатят, да вземат веднъж опет на C-Sharp и още веднъж на Java, защото той също за мен също. Това си познаеш опет и знаеш опет, независимо от езика. За момента е разрешено. Еми, какво да кажа? Не може. Стават много изключения. Така че, ако гледате го на цялата система с кредитите, най-лекият и лесничък вариант е, карали сме C-Sharp Fundamentals, тази да изкараме сега Java Fundamentals. Той е долу-горе същото, само че с друг език. Ще мините лето и ще се вземете кредитите. Ако искате да научите по-голямо количество материя, аз ви препоръчвам Orientation Model, защото има от всичко по-малко. И е точно ориентация. Точно... Да, да знаете, нали? Ако някой е писал на PHP, има представа това. Но ако никога е през живота си не сте писали на Ruby, нямате представа това. Твото и да са ви говорили, нали? Друго е да се бутвал. Така че това ще ви даде Orientation Model. Според мен за, за този випуск е най-подходящия. Да. Да. Има нещо различно от курса? Да, ами ще ги видим. Има много, много тихо въпросът. Различни ли са структурите от данния от курсите? Отговора е, че са почти същи. Няма значими промени. Подобрено е, нали, добавена някоя темичка, но но със същия, така че ще трябва да ги първо разнорим това степо на двете по шестици. Би трябва точно както казва това колега да ги вдигнем на, на новите кредити. Значи всъщност, какво излезе? Че ние преразмеряване на кредити трябва да правим, но да го правим само нагоре. Защото иначе ще има много лошо опарен и ще вдигнат революция и ще ми западат хора. Да. Кое е това лошо? Data Structure съм алгоритъм само по себе си е модул. Той е 4 месеца и е по 2 пъти седмично и доман се събира в двата курса. А, защото нашия бекенд като трябва. Бекендът е съвсем различно. Бекендът при вас, който беше планирал, съдържа 5 курса. Това са 3 курсовете от базата данни и курсовете от OEM. Бекендът, който беше по план е етия двете. Във вариант Java или етия двете във вариант C-Sharp. Понеже особено уеба им е много тежък на хората да го вземат само за... То се падаше за 2 месеца всъщност. В смисъл 5 курса за 6 месеца, нали? Ние ги разширихме и става от 6 на 8 месеца. Но очакваме да успеят да, да го вземат. Тоест, една от основните ни задачи беше как да направим нещата по-леки, без да учите по-малко количество, просто повече във времето, за да може да ги вземат. Защото явно е трудно, да. А на грани сега на всеки, в смисъл на целите модули от професиите, сертификация професията има ли? Има само два вида сертификата, всичко на всичко. Сертификат за цялата професия и сертификат за всеки индивидуален курс.
Сертификат за модул няма. Къде беше това? Някъде в началото беше. Всичко на всичко два вида. Honorable mention изчезва и ще има курс сертификат. Независимо дали е външен курс, както е сега Facebook маркетинг, примерно, или курс от основната програма, има сертификат или е зеленчките. Дипломата, това е нещо по-сериозно и е всичките ви курсове, нали, когато покриете кредитите за определената професия. И ако някой е супер нинджа, може да вземе плащ от една професия. Например, добър кандидат е PHP и JavaScript, защото се различават само с 4 месеца. В смисъл, само един модул разлика има. Друг добър кандидат е C-Sharp и Java, защото пък са подобни като съдържание, просто технологиите са много по-различни. О, давайте въпроси. Разговорът, които започват на май месец, бекенда е А бекенда е 8 месеца сега. 4 месеца Java и 4 Web. Наистина това е най-големия минус в цялата програма, защото някои хора знаят, че става просто за пари, нали, не работят. Това нямам прекрасно решение, освен да пробвам в ориентейшъна да научат някои от технологиите и да правят работа по този начин, ако много бързат. Ако не бързат, ясно, повече време ще научим, повече всичко ще се. Въпросът е, че не всеки може да си го позволи от към пари, от към други ангажименти. Въпросът ще. Спираме ли някъде, примерно, че сме Java условно? Условно, за момента не го избирате, но си го знаете, ви си го знаете към къде са целите. Ей, днес сега даже това обсъждахме, нали? В сайта ти ще си обявил, аз съм Джавар. По-скоро не, но ти си знаеш. Може и да го променим след време това нещо, но то фактическа разлика няма, просто въпросът това ще виждаш на картинката. А, да. А как се да промените въпроса с стипендиите? Въпросът с кое? Въпросът с стипендиите се запазват. Няма да има промени там, т.е. стипендиани са 10% от присъствените, избират са по успех и идват на интервю. Да, след всеки модул. След всеки модул. Той до момента е. Просто модулите стават повече на брой и по-кратки. Долу-горе материята е същата. Абе има малко удължаване, аз ви обясних защо. Защото уеба хората не успяват да научат за това време. Беше проблем, ООП-то не успяват да научат за това време. Беше проблем и така да. Някъде имаше въпрос. Като има възстановление на най-различните нива, да. Аз ще избера, примерно, софтуни, коя моя такса да опрости или как ще стане това нещо. Еми, който е стипендиант, си учи безплатно от модула, който е избрал. А викаш, ако имаш два модула, да, най-вероятно и двата ще се прие. Да. Нямам друго решение. Да, това не сме го обсъждали това въпрос, но логичното е, като се стипендиант, не плащаш такси. Да, и идва два паралелни, няма значение. Избираш един от модулите на стипендиант си заради резултата от предния семестър. Да, още въпрос, че не имате сила. Хората, които са отмахнат на жалбата, си изкарват това нещо и започват май. Тоест, вие изкарвате от май избирате или жалбата за метод си, или си шарпа за метод си. Трето какво беше? Или ориентейшн софтуер. Не е възключва обе на Java едно, да, малко се хвана в имената, но не е част от момента се и личен курс, който е това на Java. Като Java фундамента с модул и с три курса. Обе качествен код и teamwork and function. Различни си. Добре, а знаете ли какво? Аз ще остана, понеже имам друг курс, нали? Да не забавяме. Аз оставам тук в коридора, дошли въпроси. Пърсете си ма, че трябва да освободим залата. Ако сме завършили вече един момент,